награда за най-колоритните старци. Село Полето. Трета награда за най-добра маска на бабугир. Се връчва на маските от село Коларово. Второ място. Най-добра маска на бабугир. Маските от село Земен, Перник. Първа награда. Най-добра маска на бабугир. Се присъжда на бабугира с перата и мартениците от село Полена. Награди за най-оригинален кукерски костюм. Трета награда. Спаско от село Черниче. Втора награда за кукерски костюм. Тя отива в Александър Топалски от Крупник. Първа награда за кукерски костюм се присъжда на втори квартал, първа група. За всички кукери! Никой не ти е дал думата да даваш такива награди, е?